Фондация Астика за поредна година ще раздаде своите национални награди Доброволец на годината за 2025 година. Националният конкурс Доброволец на годината е учреден на 4 декември 2010 година. Основен организатор на конкурса е Фондация Астика. Фондация Астика обявява ежегодно процедурата за номиниране на личност за приза Доброволец на годината. Целта на конкурса Доброволец на годината е да се отдаде заслуженото внимание на доброволците за осъществените от тях доброволчески дейности за подобряване на благосъстоянието, толерантността и солидарността в общността. Официален организатор на националния конкурс Доброволец на годината е Фондация Астика. Доброволец на годината е защитена марка, регистрирана в Патентното ведомство на Република България. Изключителните права на марката са интелектуална собственост на Фондация Астика. Категория култура и изкуство отива при Александър Георгиев Димитров. А през 2025 година Александър е доброволец в един от най-големите културни събития в България – филмови, театрални и музикални фестивали. Той е доброволец на 29-ти Международен филмов фестивал София Филмфест, където се включва активно в организацията на ежедневният фестивал, дейностите и положените усилия за подпомагане успешното провеждане на фестивала. Александър е доброволец и на музикалното събитие София Лайв Фестивал, където е асистент сценичен дизайнер. Той подпомага екипа по сценичен дизайн при изграждането на декори, сценични елементи и инсталации. Александър е доброволец и в 25-то издание на Международния фестивал на изкуствата Малък сезон, организиран от театрална работилница Сломато. Той посреща и придружава чуждестранните гости и публика, както и следи за техническата готовност на сцената. На последно място, но не и по важност, Александър е доброволец на Международния филмов фестивал в Бургас, който се превежда през юли 2025. Там се включва като преводач и превежда целите чуждестранни пълнометражни филма на български език. Освен горепосоченото, Александър е основател на безплатен онлайн курс по български език и култура за чужденци, в който вземат участие над 100 човека от 27 държави на 5 континента. Всичко това показва големия принос на Александър Димитров като доброволец в сферата на културата и изкуството. Призът в категория хуманитарни дейности отива при Владислав Валериев Радославов. Владислав е водещ и репортер в България On Air, е познат и с благотворителността и инициативите си точно с Влади, чрез която вече е помогнал на над 50 нуждаещи се българи. В социалните си мрежи Влади споделя истински истории на хора в затруднение, възрастни, бездомни, улични музиканти, семейства в криза и други. Но той не остава само наблюдател, организира дарения, осигурява храна, дрехи, средства и послон, като буквално променя човешки съдби. Една от най-силните истории в тази на сляпа възрастна жена, останала без дом, на която Влади и неговите последователи успяват да осигурят квартира и помощ за ново начало. Точно с Влади се превръща в символ на доброто, а България On Air подкрепя каузата на добрият пример, който той ежедневно прави. Призът в категория права на човека отива при доктор Милена Апостолова Ангелова-Чи. Доктор Милена Ангелова-Чи е пример за това какво означава безусловна човечност. Лекар по професия и доброволец по призвание, тя превръща най-висшите ценности на медицината, отдаденост, състрадание и смелост в ежедневна практика, често в условия, в които други не биха могли да работят. Тя работи в Газа под постоянни бомбардировки, в болници с прекъснато електричество, недостиг на вода, лекарства и оборудване.
Въпреки това, тя оставя до последният пациент, до последният дъх надежда. Тя е от лекарите, които не само лекуват, тя спасява, утешава, защитава и дава сили. В нейните ръце живеят истории на деца, оцелели по чудо, на семейства, загубили всичко, на възрастни хора, чиято единствената опора е нейното присъствие. Доктор Велена Ангелова, чи е човек, който рискува собствения си живот, за да спаси животите на непознати в ивицата Газа. Подкрепя най-уязвимите, като съветът ги е забравил, светът ги е забравил. Вдъхновява хиляди хора, които следят нейните мисии и се включват в дарения, подкрепа и солидарност. Припомня силата на човешкото добро, дори в най-тъмните места. Призът в категория Европейска солидарност отива при Халил Четимташ. Халил Четимташ е човек, който превръща солидарността в действие, а добротата в ежедневен избор. Неговата история е история за смелост, човечност и отдаденост към хората и нужда, история достойна за истинско европейско признание. Роден в Турция, но обичан и уважаван в България, Халил пренася духа на европейската солидарност отвъд границите. По време на опустошителното земетресение в Хатай, той служи като преводач на първа линия, подпомагайки спасителните екипи, лекарите и доброволците да достигнат до повече от целели. В хаоса на трагедията, която времето означава живот, Халил става мост между езици, култура и човешки съдби. Неговата работа спасява животи. След тази тежка мисия той продължава пътя си в България като доброволец по Европейски корпус за солидарност, тим лидер, танцор, инициатор и двигател на десетки младежки активности. Халил подкрепя възрастните хора, организира събития, участва в кампании за култура по опазване на солидарността, опазване на културното наследство и околната среда и социална активност и винаги внася светлина, усмивки и обединение. През 2025 година се превръща в един от най-ярките примери за международно младежко сътрудничество, млад човек, който не чака промяна, а сам я създава. Халил е от хората, които свързват общността и културата чрез доброволчеството и изкуството, дават коража и грижа на възрастните хора, често останали сами, вдъхновява младите да бъдат активни, смели и добри, показват, че солидарността е най-често доказателство за човечност. Със своята добрина, сила, добро, сила, труд и всеотдайност, Халил Четимташ се превръща в живо въплъщение на европейските ценности, мир, подкрепа, толерантност и взаимопомощ. Халил да заповяда да получи своят приз доброволец на годината в категория солидарност. Заповядай, европейска солидарност. Really proud to have this award and to be here as a volunteer of the year. Thank you.